Мрежа против градушка и за засенчване от agrozvezda.com. Ето я мрежата. Тя е с стандартна гъстота. За зеленчуци се използва предимно. Предпазва и от слънцето, и от градушката. Ето как разпъваме ролките и режем парчета за наши клиенти. Разпъваме го от ролката, мерим го и режем. Изпращаме какъвто размер искате. Имаме широчини 2, 3, 4, 6, 8, 10 и 12 метра, а дължината е колкото кажете. За цели ролки от 100 метра правим и големи отстъпки на 35 стотинки квадратния метър. Мрежата е страхотна, дълго ще ви издържи. Изпращаме в цяла България по Еконт. За повече информация свържете се с мен, Стоян Иванов от agrozvezda.com.